Тук съм, тук съм, тук съм. Защо извънземните се крият от нас? Вие може да не ми вярвате, бандата панари, които искат да живеят добре. Всъщност въобще не ми пука дали ми вярват или не ми вярват. Само ми чуйте гласа. До, ре, ми, фа, сол, ла, си, до. Защо кръците крадат? Защото те са велики същества. В България много добре се чувствам, докато не попадна между българи. И като попаднеш между българи, и изведнъж почват от тук стевички, оттам рикошети, оттам не знам си какво. Лили, викаш ли защо дойдох? Направо ми се очтява да говоря за извънземните. Някъде да сте видяли да се раждат коли в земята. Децата с увреждания, те не разбраха, че това е тяхно наказание. Що не знаете 18 езика? Че ти не мога да мислиш, ти не си грамотен. Ако отидете до кофата за буклука и намерите 5-6 опърпани цинги-манги, що не им кажете, ей, елате тук да ви заведа вкъщи, да ви нахрана, да ви си скъпете, да станете други хора. Не! От едно глупаво същество и просто и невъзпитано същество, какво можеш да очакваш? И веднага ги слагат на стола и почват да ги оперират, почват да ги режат, почват да ги такот. Че ще бъда по-усмихнат. За какво има болници, бе? И отиваме да серем оне, защото там няма нищо какво да открадне. Ти нямаш какво да оставиш на децата си. Кирил и Методи не са българи. Той глупак. Не е лъв, не е щъркел, не е орел, и те тръгват да се размножават. На! Ние сме нагли нахали. Прости, глупави, необразовани. Това е степента да мога да се отлуча от това общество и да мога да отида някъде в гората и да не се върна 10-20 дена, 30 дена, защото няма да имам нужда да... Моля се, знаете ли за какво? Да ви казвам, жив съм в гората, а защото ми е хубаво. Без той е ония, кой е той, кой е ония, кой не знам си какво. И нали, аз първо ще направя тук няколко експеримента на Витоша. Може па там да срещне извънземните, дето бягат от нас, дето се крият. Нали, защото тук между нас има извънземни. А тези летящи чинии, които виждаме и чуваме, само да знаете, че това не са точно извънземните, това са роботи на извънземните. Си спрашка са ни пратили. Дайте най-съвършения строй на света – комунизъм. Вие не знаете кой е комунизъм. Що обиждате думата? Демокрация. Тук не е демокрация, бе. Тук е демонокрация. Тук са удрусали дървото от ония свят и разни демони са изпадали тук. Так! Рат. Ратовник. Брат. Обратен. Обратен. В който няма знание, ще си пъхне ръката, тук ще му отрежат пръста, ще му се щупи ръката, ще се сбие, ще му пукнат тиквата, ще отиде постоянно... Чакай малко, чакай. Ще станеш по-добър, ще смъркаш. Айде бе. И ми става едно много хубаво. И като ми става едно много хубаво, това е все едно да си в топлия басейн и около тебе да е пълно с деца. И само да правиш така, так, да ги пръскаш с Повече не искам да се занимавам с секс. Макар че българите не са българи, те са извънземни същества. Думата прост и думата проститутка имат общ корен. Като извънземен, тъп тъпанар, и опаднал тука, изгонен от онея светове, и ви казвам,
Чао. Чао, чао, чао. Лекти път! Ае, пътника, оф!